Браво. Ето. Спомнях, така. Сега трябва да отидем към кораба. Това е един глич, който казва... Чай, искам да ти покана на дървото едно нещо. Искам да ти покана нещо на дървото. Отиди до дървото. Не, сега си ме е бил. На сила да я покана. Опа, ще беше тъп. Не бе, отиди пак. Отиди. Няма да дървото. Вие съм да дойде. Нали го се знаеш това? Да. Не искам. Не искам да отида до кораба. Той на коя посока е? На коя посока е кораба? Ти не виждаш ли кораба? Не! Ето там е. Натам. Натам, дето аз ходя. Моля ме спалниш. На тук ли съм? Чак. Ела бе, ето натам. Ето би сега спрям да влезна. То няма да може. Ще го видя от по-близко пореш. Аз да така стичам. Дай, че може да влезем наистина. Георги, престани вече! Георги! Няма да отидем на кораба. Георги! Ще кара Габи! Стига! Георги! Добре. Би, Георги. Моля ти се. Стига! Бъгва ти играта. Да, не ми бъгва, видяхте! Георги! Виждам те! Стига! Отивам да хана Габи. Добре. Давай си плюна, ще ти направя цялото легло в плюн. Ти си на камера и правиш така уа. Аз пръхна легло. Георги, моля ти се престани. Ама аз вече нищо не правя, то не може да се влиза. Виж и аз не мога да влезна. Той има бариера. Да. Чак май... Има някакъв глич, май машината. Може да се влиза. Трябва да